Господин Иванов, кое ви накара да влезете в тази битка и да се кандидатирате за президент на Българския футболен съюз? Бил съм футболист, бил съм треньор, бил съм директор в клуба, клубове, сега и в федерацията, така че смятам, че следващата крачка е да се кандидатирам за президент. Успяхте да свършите най-малко работа и по мнение на футболните хора доста добра през това време, което бяхте технически директор. Навярно познавате от вътре процесите. Какво е най-належащо да се промени и как може да стане според вас? Те не са едно и две нещата, които трябва да се промени. Трябва да, футболният съюз трябва да почне да работи с държавата, с общините, за да може да има така финансиране в общинските клубове, да можем да помогнем на професионалните клубове. Проблема в футболния съюз е, че така липсата на имидж, който последните години се изградил, така пречи за работа с държавата. Може ли това да бъде променено чрез вас? Разбира се, с така хора, които ще влезнат в изпълкома, които държавата да има доверие в тях, смятам, че това са постижими неща. Имате ли разговори на тази тема? Имате ли подготвени кадри от гледна точка на членове на изпълкома? Имаме подготвени кадри, но за момента, преди да минало избора, няма смисъл да ги показваме. Ако спечеля, хората ще ги видят, делегатите, които са на конгрес, ще ги видят, така че сега да си говорим някакви неща преди да се случили, няма смисъл. То есть, всъщност делегатите трябва да изберат и членовете на изпълкома? Разбира се, и затова не смятам за нужно да показваме който и да било преди да свърши така избора. Смятам, че имам шанс на базата на опита, който имам и всички тези 15 години, които се занимавам с футбол, но хората са тези, които ще преценят кой е най-достойният кандидат. И понеже сме на тази тема, накратко коментира се дали собствениците, президентите на футболните клубове трябва да са членове на изпълкома или пък първенството да мине под егидата на футболната лига. Имате ли идеи в тази насока? Аз винаги съм бил против собственици да бъдат в изпълкома и сега в моя няма собственици. Но ако смятаме да мине така първенството към професионалната лига, това ще бъде в времето, защото в момента първо трябва да се събере изпълкома, да вземе решение, защото той е колективният орган, който взима решение. След това да видим дали професионалната лига е готова за това в този момент, тя да преструктурира всичките неща, които така да екипи, които трябва да направи. Така че имаме и ние идея, но до този момент не сме готови да го направим веднага. Някои от другите кандидати изобщо проекти, които са ви конкуренти, признаха и отчетоха добрите постижения на тази книга, която издадохте заедно с Лъчезар Димов за развитие на детско-юношеския футбол. Дори един от кандидатите каза, че ще работи по довършването на тази ваша програма. Това сигурно в някаква степен е оценка и за свършеното от вас. Ние направихме много неща, много правила променихме, структурирахме така U16, която направихме U16-17 годишни вече, за да може да дигнем качеството и нивото примерно в тази възраст. Направихме втори отбори, които играят в В група. Това са все стъпки в положителна посока, където те след време ще дават резултати. Така че в детско-юношеския футбол една или две години, това е много малък период от време, нас не трябва още 3-4, за да се види примерно наистина резултата от цялата работа, която ние сме свършили. От друга страна, вие не си позволихте да нападате вашите конкуренти, част от тях обаче отправиха нападки и то не спрямо програми, идеи, а личностни такива. Как си го обяснявате спрямо вас? Аз знам, че те имат проблем със себе си, но аз не смятам да коментирам тях, защото все пак ние говорим, всички искаме да развиваме детско-юношеския футбол, а какъв пример даваме на тези деца, ако приемат такива епитети и обиди използваме? Значи да си президент, трябва да работиш професионално, да говориш неща, които си направил, които ще направиш. Това е начин, на който един президент трябва да говори, а не да постави епитети, да обижда. И това са неща, които аз на мой гръб го казах и преди това в едно интервю. Съм го усещал примерно от момента, в който съм почнал да играя в футбол, защото аз съм бил юноша на Локомотив, Ботев е бил от градския съперник, след това съм играл в Левски, където примерно пък ЦСКА примерно са били доволни. Така сега цялата тази негативна енергия съм я усещал на гърба ми и вече не ми прави впечатление. Стана въпрос за клубните пристрастия. Готов ли сте вече и го правите да работите за целия български футбол и да се отърсите от... От две години работя за целия български футбол, така че работя с ЦСКА.
добре и следски добре. Нямам никакви такива пристрастия. Крайна сметка президента, който ще бъде, той работи за клубовете, а не клубовете за него. Така че това хората са го видяли за тези две години. Крайна сметка за избора на президент ще изберат делегатите, кой е най-достойният. Би ли възможно да има някакъв вид обединение, тъй като може би във всички екипи на другите кандидат-президенти има хора достойни да влязат в управлението на българския футбол? Разбира се, че има достойни хора. Аз това казах и вече две интервюта съм дал. Очудва е малко тезите как продължават по същия начин да коментират и да бъдат негативни. Има кадърни хора, хора, които всеки един, който е мотивиран да работи за българския футбол и има качество да работи за българския футбол, е добре дошъл. Аз сега говоря малко като че вече са ме избрали, но казвам, че всеки един, който и да спечели, трябва да се опита да направи обединение, защото ние сме слаби, защото сме разединени. И националният отбор нито не е на Георги Иванов, нито е на Димитър Бербатов, той е на всички българи. Ние ако искаме наистина да работим с държавата, трябва да гледаме в една посока. Клубове, федерация и всички хора, които така са около футбола и сега те бяха така известни футболисти, имат своето така място в футбола в България. Но ако искаш да си негативен и не искаш да приемеш загубата, много трудно. Прямо може да има обединение. И от тази гледна точка, какво е бъдещето на българския футбол? Може ли да бъде то малко по-добро, тъй като избягвате да давате и някакви гръмки обещания, които евентуално биха се харесали на обществеността? Първо, аз обичам да казвам истината, защото с това трябва да гледам хората в очите. Аз съм бил спортист и за мен никога мисълта за загуба не ми минава през главата, така че аз винаги искам да побеждавам. Националният отбор две години положи се една основа. Да, нямаше резултати, но голям брой играчи се видяха, млади, които те вече имат достатъчно опит за тези две години, които натрупаха, и ние очакваме вече от тях това, което тези две години изтърпяхме като загуби, като негативи. Сега да видим в следващите една-две години, да видим положителните неща, защото ако се страхуваш от критика, не трябва да правиш нищо ново. Всяко едно ново нещо има риск от това да има критики към тебе.